Здравейте, аз съм доктор Виктор Жечков. Тук в стоматологична клиника Провидент се опитваме да спазваме световните стандарти в денталната медицина, а основната ни цел сте вие, щастливите и доволни пациенти. В следващите няколко минути ви предлагаме да видите част от ежедневната ни работа. Надявам се нещата, които сте видели тук и на веб страницата са ви харесали и ако имате нужда от стоматологично лечение, за нас ще бъде чест да ни изберете.